се Иван Аламин. Сега ще ви покажа как да се катерите на стари дънери. Първо, Като тези. да сложим крака си и после да се хванем някъде. После се издигаме. Хващаме се тук. И пак така. Същото. Кажи от кой е? Кажи кой снима, бе? Страхотна снимка. Клипчето е супер. Здравейте! Уоу, има земетресение! Иван се държи много добре! И земетресението спря! Tutto finito. Ето, изкачихте